Велико името на Пресвета Троица. Тези думи стоят като заглавие на настоящото видео и ги изричам тук, за да бъде знайно и утвърдено начало. Трябва да подчертая обаче, че темата на видеото се разгръща далеч отвъд границата на заглавието, макар същевременно по един мистичен начин никога да не напуска неговия предел. Преди да пристъпя към дефинирането на същинския проблем, позволете ми първо да дам една епистемологична дефиниция на понятието истина. Фундаменталната истина е, че Бог съществува. Без неговото битие е невъзможно да бъде решен парадокса на началото, края и безкрайността. Бог сам по себе си е истина. Бог, който пребивава отвъд ограничението на времето и пространството. Нашия разум, реч и логическа мисъл са единствено частична проекция на Божествения логос, а моралът и етиката ни извират и намират своето потвърждение именно в него. Той е Бог, който става изключително непонятен, трансцендентен за човеците, макар и по своята милост да ни е създал по свой образ и подобие. Следващата истина е, че Исус Христос е Неговият единороден Син и ние не бихме могли да разпознаем или опознаем Отца без Него. За съжаление, редом с доброто, в света съществува и злото. То не е директно творение на Бога, а е допуснато от Него като функция и следствие от свободната воля на разумните създания. Злото, освен че представлява онтологична липса на добро, и Бог се материализира в нашия свят чрез конкретни действия или чрез предаването на негативна енергия. Една от най-големите и подмолни победи на Сатаната е факта, че множество люди днес или не знаят за него, или не вярват, че той не съществува. В материалния човешки свят, по аналогия на споменатата божествена проекция, проекцията на злото се проявява в страстите. Мнозина от вас са ги чували за тях под наименованието на 7-те смъртни греха, като са класифицирани на Запад. В православието сме ги класифицирали по малко по-различен и дълбок начин, но не бих искал да изпадам в физични подробности, тъй като това би принудило монолога ми да продължи още няколко дена. Към атеистично или секулярно настроените зрители мога да се обърна в качеството си на физик и научен работник, човек, който е достигнал до истината по един дълъг, трънлив и мъчителен път. Сам по себе си аргумента за финната настройка или fine-tuning аргумента на Вселената, разбира се, не е достатъчен за доказателство за Бог. Допълнително е нужно и откровение, дар, който не всеки получава. Що се отнася до същината на този аргумент на финната настройка? Това е научно разбиране, че единствено висши разум може да настрои параметрите и константи на Вселената по такъв прецизен начин, че в нея да се зароди живот и съзнание. Вземете за пример гравитационната константа, атомните числа или дори факта, че са необходими точно 3 пространствени измерения, за да бъде решими основните уравнения в физиката, като тези за гравитацията или принципа на неопределеност на Хайзенбърг. Велико е името на Пресвета Троица. В тази връзка свети Йоан Дамаскин получава: трябва да се знае, че ние не казваме, че Отец произлиза от някого, а че сам е Отец на Сина. Не казваме, че Синът е причина, не казваме и това, че Той е Отец. Но изповядваме, че Той е и от Отца и е Син на Отца. И за Светия Дух казваме, че е от Отца и го наричаме Дух на Отца, но не казваме, че е Духът и от Сина, а го наричаме Дух на Сина, както казва Божествения апостол: ако пък някой няма Духа на Христа, той не е Христов. И изповядваме, че Той и ни се откри и ни бива преподаван чрез Сина, защото Той казал: Духна и им каза: приемете Духа Святаго. Той е както лъчът и сиянието произлизат от Слънцето, понеже Той е източник на лъча, и на сиянието, но сиянието ни се дава чрез лъча. Той ни осветява и бива прието от нас. А за Сина не казваме нито, че е Син на Духа, нито, че е от Духа. Или може да съпоставим Бога Отец със Слънцето, светлината и лъчът с Христа и топлината, която получаваме със Светия Дух. Встрани от тези духовни истини, науката и секулярният мироглед остават безсилни пред екзистенциалните въпроси. Само по себе си науката не е способна да дефинира природата на разума, логиката или речта.
Там тя неизменно достига до тавтологичния аргумент. Той е просто така, или изпада безкрайно зацикляне и въртене в логически кръг. Но както и да е. Преди факта, че и до ден днешен не сме дали пълно определение на това, що е енергия, то простият и зъл човек, лишен от благодатта на Бога, няма как да бъде убеден в истината. Той съзнателно ще избере да продължи да гние в мрака. И нека се върна отново към темата за злото. Както вече споменах, то е породено от безбожието и липсата на добро. Но и в голяма степен се подхранва и от страха. Страхът е вкоренен в животинското и чисто материално начало на човека. Той е еволюционен механизъм, помагащ на биологичния организъм да оцелее и да се възпроизведе. Но този панически страх от смъртта, същото онази смърт, която Исус Христос вече е победил, води след себе си нещо изключително зло и коварно. Той ражда духовното късогледство, недълновидност, бунт срещу Господа и един изкривен култ към собственото аз. Страхът неизменно води към егоизъм и безгранична алчност, които в съчетание с безбожието се превръщат в гориво за войни и изграждането на империи. Империи и Вавилон, вечни символи на жестокостта и моралния разврат. С прогреса на човечеството, империите просто сменят своите форми, ставайки все по-изтънчени и обсебващи в своя деспотизъм. Методите им стават все по-перфидни, за сметка на това много по-унищожителни. В тяхната реалност геноцидът на цели народи се превръща просто в суха статистика. Днес вече съществуват институции, които целенасочено работят и спомагат за властването на последната и най-съвършена версия на Вавилон. Това е така наречената дълбока държава, олицетворена от структури като ЦРУ, МИ-6, Федералния резерв, Европейския съюз и мощния военно-промишлен комплекс. Освен това, чрез директния силов апарат народите ще бъдат подчинени посредством финансовата система, социалните медии, интернет и цялото информационно пространство, както и чрез контрол над здравеопазването и образованието. Всеохватният механизъм за администрация и глобален надзор ще бъдат осъществени чрез изкуствен интелект. Изкуственият интелект ще се яви като съвременния образ на звяра, точно както е предсказано в Евангелието и откровението на Йоан Богослов. Ние живеем в последните или предпоследните времена, в които се задвижат множество необратими процеси. Много от тях са изключително пагубни. При това се случват без каквато и да е осезаема съпротива от страна на обществото. Братя и сестри българи, обръщам се към вас, защото виждам огромен проблем, който засяга колективното ни битие, но който народът нито вижда, нито разбира, нито проявява воля да реши. Демографската структура, обществената кохезия и моралните устои се рушат систематично от външни господари и техните безгръбначни местни слуги. Действията на врага са многовекторни и мащабни. Наблюдаваме подмяна на ценностната система и съзнателното упростачване на народа, чрез изкупуване или прокуждане в емиграция на продуктивния български елит, което води до тежка демографска криза. Тази криза в последствие се изостря чрез изкуственото внасяне на мигранти, работници от третия свят. Провежда се разрушаване на образователната система, както успоредно с това се насажда култ към Запада, парите и разврата. Целта е системното намаляване на когнитивните възможности на населението и способността му на дълготрайна памет и концентрация. Обществото се атомизира до степен, в която индивидът е принуден да се бори единствено за физическото и финансовото си оцеляване, лишен от висша цел и широкомащабен мироглед. България се озове християнска държава и в самия център на нашата хилядолетна история стои християнството. Днес България отново е на кръстопът, между изтока и запада, между истината и лъжата. Ние се намираме в една своеобразна Декардова координатна система, или по-точно казано върху кръст, в чийто център стои самият Исус Христос. Води се грандиозна битка за душите на цялото човечество. Битка, която на пръв поглед изглежда губеща за нас. Но не се отчавайте, българи, защото надежда винаги има. Нашият в кавички беден и малък народ, който реално е беден единствено на въображение и памет, е благословен от Господа. Ние като християнски народ притежаваме всички духовни предпоставки да отгледаме поколение, което ще бъде готово да отдаде живота си за Христа. Поколение,
което когато символичният ятаган се допре до християнските им братове, няма да прояви малодушие, а ще остане вярно на Спасителя до края. А Бога не изисква нищо друго от нас, освен да съхраним душите си. Нужно ни е време, за да възпитаме това заветно поколение. Време, в което възможно най-много хора трябва да достигнат до покаяние. Свети апостол Петър в неговото писмо е казал: още и това нещо да не забравяте, възлюбени, че за Господа един ден е като 1000 години и 1000 години като един ден. Господа не забавя това, което е обещал, според както някои смятат бавенето, но заради вас търпи за дълго време, понеже не иска да погинат някои, но всички да дойдат на покаяние. Ясно, че със собствени сили не може да победим болния Вавилон и че Антихристът ще дойде, за да поиска разплата рано или късно. Но не е необходимо време. И как може да го спечелим? Може да го сторим, като преустановим държавата и наберем достатъчно мощ, за да имаме тежест на масата за преговори. Вярвам, че системата, отредена за България, е или монархия, или просветена диктатура, действаща в пълна симфония с Българската православна църква. Това означава царят или президента диктатор да управлява тандем с патриарха. Отвъд аргумента, че такива са били времената по време на написване на писанието, аз давам пример за съвременния отпадък и деградация на обществото. Без Христа в центъра, всяка форма на държавно управление неименуемо се изражда. Тази предложена форма на управление няма да накърни личната свобода на гражданите. Но трябва да разберете, че прекомерната свобода води до свободия и единствено към извращения. Нужно е реално върховенство на закона и ясно изградени морални рамки в обществото. И в заключение искам да ви призова. Братя и сестри българи, трябва да бъдем бдителни. Нека се покаем, да изповядаме греховете си пред Бога, да се причастяваме редовно и да се стремим към смирение. И разбира се, нека не спираме да вършим добри дела, защото вярата без добри дела е мъртва. Нека непрестанно да повтаряме Исусовата молитва. Тази умна молитва на сърцето. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй нас, грешните. Yeah.